Здравейте, приятели! Ще ви обясня днеска. Ще ви покажа по-скоро как да си направите темичка за WordPress. Трябва да имате инсталиран WordPress. Да сте свързан с FTP-то чрез вашата програма, която ви е удобна на вас. Дали ще е... Това ви си го определяте. Значи аз работя с набор от инструменти, Notepad++ и Firefox. Така че всеки има свобода и поле за действие, чрез каквито програми му е удобно на него. Значи трябва да имате инсталиран WordPress, както казах. Влизаме в FTP-то, където ще рече в FTP-то папка теми, създаваме нова тема. Ще почна от началото, няма да е създаването само на Single Page. Правим си нова директория, как да си кръстиме темата, Monday. Влизаме си в темата. Значи тук трябва да създадем определени файлове, за да може да си активираме темата от администрация на сайта, което ще рече в Appearance, Themes. Само да си запомните драфта, дето съм писал тук. Влизаме в Appearance, Themes. За да активираме тук темата, трябва да има определени файлове, както споменах. Сега ще ги създадем. Първия е header.php, в който се разполага основната информация за сайта. Връзките към стилизацията, style CSS файла, мета, тайтъли, описание и така нататък. Всеки има различен начин на работа. Аз ще ви покажа как да създадете темичка за WordPress, бързо и лесно. Следващия файл, който ще създадем, е index.php, той е основен, с който се показва началната страница на сайта. Също така трябва да имаме style CSS, откъдето ще стилизираме нашата тема. Аз ще създам и една папка допълнителна, която ще се казва CSS, където ще разположа файл с стилове за мобилна версия, т.е. responsive и така нататък. Кръщаваме map.css. Така, ще ни трябва footer, естествено. Всяка една тема има header и footer. footer.php. Също така, както казах, ще създадем днеска single PHP page, ще правиме. За целта трябва да имаме естествено направена тази страница. Значи създадохме header, index, single и style. Така. Пропуснах footer, не знам защо. Ето вече го имаме, footer, header, index, single. След с тези неща ще работи. За да покажем това, което ще показваме в single PHP page, където ще е нашата публикация. Понаписах малко редове тук в... за да имаме контент да работиме. Както виждате, в момента на превю няма нищо, тъй като няма инсталирана тема. Сега ще вляза в администрация обратно, за да пробвам да активирам темата. Ако темата не мога да се активира, то показва, че има някакъв проблем и естествено мога да го отстраним. Това са основните файлове. Както виждате, Active Monday темата. Може да посетим сайта да видим какво имаме. Значи в момента имаме бял лист хартия, т.е. започваме сайта от бял лист хартия. В начало трябва да оформиме header.php файл. Стартово. Значи работя с определен набор от снипети, които съм си създал с времето, за да мога по-лесно да работя, когато създавам къстъм теми за WordPress. Значи имаме doctype HTML, се отваряме HTML, head, body. Мисля, че не е нужно да обяснявам на всеки кой елемент за какво е. Но накратко, първия ще ни
и ни показва responsive версията на сайта при посещение на сайта ви от мобилни устройства, таблети и така нататък. Като за целта подреждаме първо първия файл, който е style CSS, той е основния за десктоп версии, лаптоп и така нататък. След това поставяме и за мобилни версии. Това може да го разгледаме някой друг път, сега ще направим basic страницата, за да може да стигнем до single PHP файла. Така, значи отворили сме бодито в хедъра, сейфваме си файла. Следователно трябва да затворим HTML тага и body тага в футъра на сайта. Отваряме си футър PHP, затваряме body, затваряме HTML. Разбира се, ще използваме един снипет, който в WordPress изисква, за да може да работи темата ви правилно. Взимаме футъра, двете функции lp footer, wp footer и wp head, за да ви се показва административния бар на сайта и да работят функциите на темата. Така, сега ще влезем в администрация. Да видим какво стана с нашия пост. Няма как да е, защото все още не сме оформили страничката с single.php файла. За да работи single PHP, трябва да имаме работещ хедър и работещ футър, тъй като в single PHP викаме две прости команди като getHeader, getFooter, за да започне да работи тази страница. Значи може да си ги добавите като снипети, може да ги пишете на ръка, кое както му е удобно. Ето вече показва се административния бар, от тук нататък може да работим по нашата single PHP тема. Може да се добавим някакво меню, но няма да задълбаваме сега в тези неща. Работим по single PHP файла. Първо ще построим един прост HTML, за да работи нашата тема. След това ще добавим няколко снипета и функции. Ще сложим WordPress лупа, за да се показва съдържанието, което сме написали. За целта може да се оформим, примерно ще направим едно div контейнерче. Но то пък няма да стане, защото трябва да зададем клас. Айде, започваме така. Div mains, div клас, ще зададем един. Да стилизираме малко сайта. Ще го затворим този div в футъра. Това ще ни е основната част на сайта. Как ще изглежда? Не как ще изглеждаме дължината. Значи слагаме main site. Сега вече мога да си отворим и style CSS файла. Като слагаме body. Слагаме padding 0 пиксела. Margin също 0 пиксела. Може да запометим. И сега ще си напишем main site. Така кръстихме, да, main site. Ще му зададем една дължина примерно от 960 пиксела, да не се разпръскаме много в темата. И да центрираме с margin 0 пиксела auto. Така. Може временно да сложим един background, така правя по принцип, за да ми е по-лесно, когато пиша темите. Да виждаме къде ни е работната площ. Сега мога да се върнем и да прегледаме какво сме направили. Значи няма как да работи, след като да се върнем пак на темата. Нещо някога не винаги работи, но няма проблеми. Важното е да не се притеснявате. Влизаме си на main site, виждаме, взима ли си, работи си CSS-а. Най-вероятно трябва да му зададем дължина, понеже няма никакво съдържание в момента. Ще сложим примерно минимум, хайде максимум height. Това ще е временно, 1000 пиксела. Само height. Да, айде така ще го оставим. Може да си копираме направо, да си върнем обратно в стилизацията.
И така вече имаме центрирана част с CV Background. Тук ще ни се показва статиката, която може да едитваме по всяко едно време, да виждаме какви са, нали, пропуските и така нататък. Като този имаме заглавие, имаме текст, категории, етикети, липсва снимка. Значи, за да имаме снимка, трябва да добавим една елементарна функция, като трябва да създадем такъв файл, естествено, functions.php, в който викаме функции, които ни трябват. Голяма част от тях са написани в WordPress кодекса, може да се чете от там и да се използва при изработката на тема за WordPress. Така, влизаме си в functions.php. Разбира се, отваряме PHP. Затваряме PHP. Както казах, имам си набор от снипети. В момента ми трябва да кажем да се добавя към single post да имам и featured image. Тоест, да имам поле за снимка, където да се добавя снимка, след което да изобразим на единична страница. Както виждате, кода е съвсем елементарен. Просто даваме, че темата има support за снимки. Така наречените post thumbnails. Даваме save. Сега ще дадем един рефреш на нашата страничка, да видим дали ще се покаже. Значи вече имаме featured image, може да добавяме снимка. Нека да направим едно превю. В момента няма да има нищо, естествено, защото нашата single PHP страничка е празна. Може да започнем, може да си разделим страничката на лява-дясна част, да има. Много хора ползват Bootstrap, както и аз ползвам Bootstrap, но доста по-дълго за обяснение. Сега ще напишем просто някакво просто CSS функции. Ще си създадем да имаме ляв сайдбар или десен сайдбар плюс съдържание. Тоест, даваме div, отваряме, пишеме си клас, затваряме div, копираме го още един път. След като имаме създаден main site CSS, т.е. сме ограничили пространството до 960 пиксела в случая. Както виждате, 960 пиксела. Вътре може да направим, нали, да бъде с няколко колони. В нашия случай ще направим лява част и дясна част. Значи ще имаме ляв контент и десен сайдбар. Може да си напишем left контент и right sidebar. Това ще са ни класовете в стила. Тоест, чрез стилизацията на сайта ще оформим лявата част на нашата страничка и дясната част на нашата страничка. Копираме си, слагаме си. В случая, след като имаме 960 пиксела фиксирана дължина, може да си направим left content, ще ни бъде в процент, ще го направим, за да може по-нататък да си го направим responsive. Може би няма да е в този урок, защото ще стане много дълъг. Даваме width дължина 70%. Нека да се намира наляво. Същото може да го копираме, да го сложим за десния сайдбар, тук ще му сложим 30%, но ще станат едно до друго, така че дължината на лявата част може да направим 65%, за да имаме малко разстояние. Тук ще му сложим дисплей блок, даже inline блок. Сега да запаметим да видим какво е станало. Влизаме се на single PHP. Може да сложим някакви коментари, за да работния под, за да става по-бързо и да се виждат по-добре нещата. Слагаме. Разбира се, да не забравим да го направим в UTF with Boom. Съдържание. Като коментар просто ще сложим и десен сайт бар, където може да показваме Facebook страничка, Google+ страничка, последни постове и така нататък. Значи сега ще оформим лявата част контента. Виждате, показаха съдържанието, десен сайдбар и така нататък. Да махнем букмарка.
за да имаме повече работа на действие, че съм на малко по-малък монитор, резолюция. Така, за да покажем съдържанието, нека първо да го стилизираме малко. Всъщност ще го стилизираме по време на работния процес. Значи, където ни е съдържанието, ще трябва да имаме няколко основни неща, като заглавие на публикацията, дата, автор, самото съдържание, етикети, категория, ако се налага и така нататък, може да се разпределят на няколко начина, вече това си е според. Според ваша преценка, сега ще оформим съдържанието на единична страница с пост. Както всяка една страница, трябва да имаме H1 tag, който се изисква от търсачките. За да покажем заглавието на нашата страница, какво сме написали, се изисква една проста PHP функция. PHP the title. Тя показва заглавието на вашата страница, която сте създали в администрация. Тоест, след като сложим the title функцията, в нашата страница ще почне да се показва това заглавие. Как да създадем уникален шаблон за страница в публикация в WordPress. Както виждате, в момента няма да се показва нищо. Запаметяваме, даваме рефреш и вече имаме заглавие на страничката. Може да се оформи по всякакъв начин, да е с различен фонд, с различни цветове и прочее и прочее. Значи ще го оставим така на този етап. Следващото по важност, но не е имало важност, е нашата снимка. Първо, естествено, трябва да си я сложим в някакъв клас, за да може да се оформяме. Div клас. Div. Може да си сложим Content Image. За да се знае. Функцията показва Featured Image, тази, която сте добавили, т.е. да видя дали имам снимки. Нямам снимки. Каква снимка? Хайде ще изберем някаква снимка набързо. Ето в момента работи тук по едно сайче. Ние ще сложим. Да дадем превю. Естествено продължава да остава само заглавието. Значи трябва да добавим функцията, която ще ни показва снимките. Един път я добавихме, като че темата трябва да има Featured Images. Сега ще сложим и в самата тема, за да може да се показва при посещение от потребител. Значи няколко функции са по принцип, за да работи според търсачките, нали, за да е добре. Аз работя последния начин. Добавям си имидж път до снимката. Естествено слагаме out. След което слагаме и title. Затваряме пътя на снимката. След като имаме заглавие, може да използваме за title тази функция PHP the title, като я поставим в title частта на нашата снимка, също ще направим и за alt. Не е много позволено, но няма проблеми на този етап. Като казвам, че не е много позволено, имам предвид за Google търсачката, понеже това добавя алтернативен текст на вашата снимка, ако самата снимка изчезне. Както и заглавието по същия начин. Няма проблеми, че се повтарят. Това си е
Вие си преценете кое да оставите. Дали тайтъл, аз така работя. Слагам я, тайтъл няма. Винаги си е ОК. Значи пътя до снимката. Тъй като не се сещам, мисля, че нямам като функция, само да погледна. Не, просто ще извикаме WordPress кодекса. Thumbnail URL WordPress. Функцията е следната. Да постам на URL. Слагаме го в пътя на снимката. Тоест, когато вие добавите снимка тук, тя ще почне да се показва с алтернативен текст и тайтъл, който ще взима снимката, която е добавена в дясната част на администрацията, като featured image. Може да се изберете на... Слагаме, тъй като това ще е пост, по-голяма снимка, може да сложим full размера. Сега вече би трябвало да имаме и снимка на нашата single PHP страничка. Така, следващото нещо, което е, трябва да покажем нашето съдържание, естествено. За да покажем нашето съдържание, ни трябва да извикаме контента на нашата контента на WordPress-а. Това е функцията, с която се вика контент. Даваме рефреш. Да, за да ни се показва контента, трябва да използваме PageLoop-а на WordPress, който е, ако имаме постове, естествено да покаже съдържанието. Ако не, ако няма пост, се показва съобщение, което може да се модифицира на български. Съжаляваме, но няма постове тази критерия. Тези критерии, примерно, може да сложим. Запаметяваме. Значи за самата функция просто пишете WordPress loop. Може да се влезете в кодекса на WordPress и да видите кои са основните неща, които ви трябват, за да показвате съдържание в вашия сайт. Значи след като познаваме функцията, вече този фон и височината, която зададохме, докато нямахме контент, може да ги махнем, за да си работи всичко нормално. Махаме височината на мейн сайта, както и бекграунда, за да видим дали няма да изглежда по-добре статията. Да, значи вече имаме някакъв изглед. Десния сайдбар съответно може да се добавят, както казах, много неща. Друго, което е важно, хубаво е всичко да бъде оформено, нали, с стилове, с дивчета и така нататък. Но мисля, че няма да се запознаваме с това нещо в този момент. Друго важно, което се сещам, също хубаво е да се направи един метабар. Може да си го кръстиме div class. Да затворим и дивчето, естествено. Метабар. Като му изберем място, където ще сложим информация дата. Нека да си ги оформим първо визуално. След това ще ги интегрираме и WordPress функциите. Дата, примерно, автор. Категория. Друго, какво да сложим е
дата, автор, категория, етикети. Значи етикетите показват ключови думички, категорията естествено в каква категория е добавен този пост. Нека да запометим да видим къде сме сложили метабара. Значи под снимката може да го изберем да бъде навсякъде. Аз като цяло ще го сложа под заглавието на... Ще си копирам този клас и ще го сложа под заглавието на статията. Така. Десния сайдбар, разбира се, мога да сложим различни неща, като специфично меню, навигация, снимки, Facebook страница, Page Like Box. Това си е вече според ваша преценка. Като цяло, мисля, че това са основните неща, които трябва да има във вашата Single PHP, за да работи. Разбира се, трябва да сложим хедър, да сложим меню. Примерно в хедъра да създадем едно бързо меню. Хайде да направим така. Слагаме div клас. Затваряме div. Пишем се да кажем хедър. Хедър меню. Където ще си поставим примерно... Естествено трябва да го сложим да има лого във всяка тема. И самото меню. Примерно слагаме лого. Тук слагаме меню. Вашето. Нека да го направим този файл да е в UTF-8. Вашето лого. Разбира се, менюто е хубаво да е оформено, като ще му сложим UL част. Оформление за менюта. Както и ли тагове. Това са странички от менюто. Като начало. За нас и така нататък. Това меню може да се използва и функция, която има WordPress, да създавате различни менюта за различни части от сайтовете. Ако искате, мога да ви покажа в някой друг урок. Мисля да не се задълбавам допълнително. Сега ще видим какво сме направили. Значи ето вашето лого, начало за нас. Така имаме оформена страничка с Single PHP, като показваме естествено заглавие, мета, етикети, снимка и съдържанието, което сме написали. По принцип в новите принцип, в моята практика аз показвам само Facebook коментари поради една причина. Понеже носи трафик и така нататък, това вече е за по-напредналите. Тъй като ако ползвате дефалтските коментари на WordPress, създават много главоболия с спамери и така нататък, които натоварват сервер допълнително. Не казвам, че не са за препоръчване, но аз предпочитам да използвам Facebook коментарите, като там пак е с настройка, трябва да имате създадена апликация, която да има API, вашия сайт да работи с... да има интегриран JavaScript на Facebook, за да може сайта ви да работи правилно с самия Facebook.
при споделяне на снимки и така нататък. Това е за сега. Желая ви лека вечер. В следващия урок може да разискаме как да си оформиме самото шаблонче, допълнителни неща, които може да се добавят. Ако ви е харесало, коментирайте и споделяйте. Чао!